Понеделник е. Вече съм няма 2 часа на компютъра и все още копираме материал. Макар че си признавам, по едно време отидох да закуся. Понеделник е, хора, и чакам подкаста на Яската. Яска, защо спря подкаста? Давай, събирай сили. Междувременно, аз все още копирам материал от последната сватба, на която ви направих свидетели вчера. Влогове, снимки, кратки видеа, други неща. Общо взето имаше от всичко по много. И днес, като всеки понеделник, е много понеделнишко. Божинка, специално към Божинката се обърнах в този момент. Имам да отговарям на клиенти, имам да отговарям на имейли, имам да направя sneak peek на младоженците, които последно снимах, и да им пратя малко снимчици плюс един хубав благодарствен текст, с който да им покажа, че оценявам отношението им към мен по време на сватбата и въобще, че виждам как ме ценят и как ме ценяха през цялото време. И общо взето всякакви други подобни понеделнишки офис задачки. Звучи малко, не съм си направил списък да ви изброя всичко, което трябва да се случи пред този компютър, за няма няколко часа така до обяд, ранен следобяд, но задачките са доста. Затова приключвам влога тук и ще се включа обратно с него, когато отида към фотосинтезис Варна, защото днес ще ходя до там, защото искам на Джони да му купя няколко аксесуара и докато ходя до там, ще ви кажа какви са аксесуарите и защо смятам, че ако някой от вас реши да си купува Insta360 Luna, задължително трябва да си купи и тези аксесуари заедно с камерата. Мисля, че това е за сега. Айде, чао! И деня си мина и ходихме на детска градина и го взехме малкия звяр. Сега кара колело. А ние отиваме, както обещах, до фотосинтезис да вземем няколко нещица. Кой е най-доволен? Да вземем няколко нещица за Insta360 Luna и после ще ги обсъждаме. В студиото на Павката сме. Крия цената, защото не е реална. Шегувам се, бе, реална е. Сега, какво сме взели? Както ви казах, отидох до фотосинтезис. То се оказа затворено, защото във Варна са с ново работно време. Отидохме на другия ден. Вече сме в другия ден, хора. И това, което сме взели, значи, ако си взимате Insta360 Luna, има две неща, за които трябва да помислите. Едното е, че оригиналният кълъв е много готин. Първо е много хубаво, че има оригинален твърд кълъв. Обаче всъщност е малко големичък и е труден за съхранение. И когато снимате, спирате да снимате, снимате, спирате да снимате, решавате това нещо просто да не го ползвате. В момента, в който спрете да го ползвате, камерата ви остава гола, а гимбълчето, когато се заключи, всъщност не е заключено. При най-малкото докосване, гимбълчето започва да се върти и камерата ви изглежда тотално не е защитена. Малко е странно това чувство да си гледаш гимбала как се мота херца наляво надясно. Другото нещо, което си купих, е микрофонът, който е към комплекта. Този готин микрофон с сменящите се картинки отпред. Тъй като забелязах, че имам проблеми с аудиото, просто защото постоянно си въртя главата наляво надясно, а искам малко да съкратя това слагане и махане на дисплея постоянно, защото колкото по-често се слага и се маха, толкова по-голям е риска и шанса нещо да му се случи, а аз някак си не искам нищо да му се случва. Затова отваряме първо микрофончето, да видим какво има тук вътре. Правим два финни разреза и what is in the box? Това е кутийка тип купих си нов MacBook. Презентацията е един път. Яко, нали? Яко, нали? Не краджи, не краджи. Добре, хареса ми. Всъщност, ето това е цялото микрофонче. Много е малко, много е финно, много е леко. Не знам дали записва вътре в себе си, но в случая това за мен не е важно. На мен ми трябва да записва в инстата. Но ще съм доволен, ако записва и вътре в себе си. Има си щипка, знам, че има и някаква магнитна стойка, не ми магнитна щипка. Общо взето има си всичко необходимо. Сега не правим ревю, правим анбоксинг. Другото, което има в кутията е... Окей, има
доста неща. Тук вътре има опътвания, които ние ще прочетем. Хора, прочетете си опътванията, важно е. Ще ги прочетем после. Обаче тук има нещо готино и меко, и интересно. И това е кълъвче. Доста по-голямо, отколкото ми е необходимо. Защо е по-голямо? Защото всъщност има и кабели. Има и... Какво е това? Какво е това? Това е... Какво ли е? Окей, умряла котка. Повече прилича на умряла мишка. Windshield, казано на по-професионален език. Клипва се ето така отгоре и вече, ако духа много силен вятър, може да се чувствате защитени. Има ли нещо друго? Има такова пликченце за... Това е магнитчето. Много малко, леко и финно. Хора, трябва да внимавате това нещо да не го изгубите. Като цяло аз дори не мога да го отворя, камо ли да го изгубя. Ще пробвам с... Ето така. Окей. Що ми се смееш, Павка? Добре, това е магнитчето. Много е финно. Много внимавайте. Наистина стои тук вътре и се опитвате да не го загубите. 100% в интернет. То как се штракна е пълно с такива магнитчета, защото 100% хората ги губят нон-стоп. Като цяло може да използвате какъвто искате магнит. Явно задната част тук е намагнетизирана и може да ползвате всякакъв тип магнити, купени от примерно от OLX и просто да си клипвате магнита отзад. Яко, доволен съм. Другото нещо, което анбоксваме, вече ви обясних за него. Това е протектор, който обаче е малко по-специален, защото този протектор, сега аз понеже снимам с Insta360 и няма как да ви го покажа на самото Insta360, защото ме мързи да си изваря телефона и да снимам с телефона. Но тази пластмаска първо е сравнително ефтина, бих казал, за разлика от микрофончето, което не бих казал, че е ефтино. И второ, малко поразклачихме кадъра. Добре, че имаме гимбал. Сега, това нещо. Слага се ето тук, на мястото на Windguard на самото Insta360 и това нещо има опция за припълзване нагоре и припълзване надолу. Като се припълзване нагоре, то блокира самия гимбал и гимбалът вече не може да се мърда. По този начин може да си носите Insta360 луната където пожелаете, без да се притеснявате, че нещо ще се случи на самия гимбал или на самата камера. Да, дисплеят не е защитен под някаква форма, но не мисля, че това е толкова голям проблем, колкото защитата на самия гимбал. И в момента, в който приплъзнете това нещо надолу, то слиза долу на дръжката и камерата даже се включва автоматично. Не знам как точно са го измислили от Insta360 това нещо да се случва, но се случва. И общо взето, това е. Айде да приключваме, че 5 минути минаха, няма кой да ги гледа. Чао! Днес обаче съм си вкъщи с любимата тениска на сина ми и днес ще си говорим малко по-технически. Днескашният влог ще бъде за едно видео, което от много време исках да направя. А видеото беше какво ви е необходимо, за да започнете своя YouTube канал. Тъй като вече сте разбрали, че става въпрос за техника, аз искам да кажа моето мнение за Insta360 Luna. Ето тук, това е всичко, тази пръчка е всичко необходимо, което ви трябва за да започнете своя YouTube канал или просто да записвате каквото и да е. Новото им микрофонче, което е изключително инкогнито, много симпатично, защото можем ето тук я мога ли да ви го покажа толкова, не знам дали го виждате толкова надалеч. Всъщност може да сложите каквато искате картинка на микрофона, което е супер яко. Самото качество на микрофона е достатъчно добро, като на всички други брошки в днешно време. Аз съм си взел и един допълнителен екстра протектор към моето Insta360 Luna, просто защото го прави много по-бърз за употреба. И в момента, в който го отворите, всъщност Insta360 Luna се включва и вие сте готови да снимате. Тада! Първо, качеството на това нещо е изключително добро, умопомрачително добро. Аз съм много впечатлен. Няма го този момент, в който някой ще ви каже
ти си го снимал с телефон, има телефонна визия, или ти си го снимал с екшен камера, има екшен камера визия. Не, всъщност има доста добра визия, разбира се, не е като да снимаш с професионална камера, с някакъв изключително як обектив на бленда 1 и 0. И дълбочината на кадъра също е достатъчно добра. Аз тук съм сложил една приставка, която ми позволява това нещо директно да го сложа на един монопод, който си стои самичък и го държи. И по този начин сета става изключително стабилен. По някой път си го закачам и на камерата. В момента снимам между другото със своя телефон. iPhone 16 Pro, без никакви допълнителни режими на него, просто го включих. Защо да не снимате с телефон? Да, можете да снимате с телефон, да, може да му сложите микрофон, да, ако искате по-добро качество от телефона си, може да го накичите с харддиск, с кейдж, с допълнителен дисплей, който да ви показва какво снимате реално. Аз между другото използвам часовника си за това нещо, поне да се видя как съм кадрирал кадъра. Но истината е, че телефонът си остава телефон. Той не е камера. Накичен с всички тия допълнителни неща, той става един много сериозен ангажимент. Файловете, между другото, ако снимате в RAW, не си заслужава въобще да се едитва, да се съхранява. Наистина съхранява трудно, бавен е за процесинг. Просто няма смисъл. Наистина няма смисъл да използвате телефона си, при положение, че това нещо го има на пазара. Затова, хора, който иска да почне да създава някакво съдържание, няма защо да се бави, да скача към Photosynthesis или Dynafos и да намери най-добрата оферта за Insta360 Luna. Аз съм изключително доволен. Вече съм го използвал като втора камера за сватби, като камера за behind the scenes, като камера, която да снима за трейлър, докато аз снимам с моята камера снимки. И честно казано, съм наистина, вече няколко пъти го казах, съм изключително доволен. Какво друго да ви кажа за Thumbs up, ако видеото ви е харесало. Thumbs up за Insta360 Luna. Аз отивам да го сгубя този влог супер набързо, че не сме качвали влог от няколко дена вече. И ще се видим утре, ако е хубаво времето, ще ви взема с мен на една страхотна, портретна, семейна фотосесия тип бременност на брега на морето и на брега на реката. Едно много готино местенце. Айде, чао!